Лек автомобил излетя от мост между Мездра и Враца. Инцидентът е станал на път Е79 малко след отбивката за обходния маршрут на Враца. По чудо шофьорът е жив. Той е прегледан от медицински екип на спешна помощ и установено, че няма сериозни наранявания. Автомобилът е служебен и е напълно смачкан от падането. От пътна полиция отказаха да дадат информация по случая. Инцидентът е станал след като е бил засечен от тир, споделя шофьорът пред екипа на РМТВ. Стана беля, голема. Два тира се изпреварах, аз ударих спирачка и той се завърте, той не е с такиви гуми на шосе. Просто се чуда как живех. Те това е. Аз отгоре направо, горе от моста.